Здравейте, хората! Първия клип на Voodoo Garden. Видях играта, снимките ми харесаха. Изглежда интересно. Ще тествам. И ако някои хора очакват още клипове на Stardew Valley, да знаете, сега си направих герой, с който играя, за да разбера какво ще стане с играта. И ми остава още малко и може скоро да почна на четвърти епизод. Да, четвърти. Да, май четвърти епизод на Stardew Valley. Това явно ще е първия клип за Voodoo Garden. Нашата кокошка! Имаме си кокошка. Your cat. Къщата ни. Кокошката ни. А пък тук ни трябват 3000. Както виждате, ние имаме 0. Тъжно е. С нас. Играта изглежда интересна. Ама допреди малко ги нямаше тези. Чакай, това току-що не порасна ли? Дано да не растат само когато си изключил играта, че тогава вече ще поудея. Честно казвам, ще поудея, ако е така. Мога ли да ги убера? Не. Тези са нощни, само през нощта. Чак. Ужас. Това няма никакъв смисъл. Кажете ми, ако напишете в чат, напишете в коментарите. Ако някой знае това какво е, ден или нощ, да ми пише в чат. На мен ми изглежда като нощ. За вас не ви знам. Какво е, ама... Уя? Какво? What? Вие луди ли сте? Няма да си дам парите. Не стига, че нямам пари. А пък да ги дам за това. По-много мазно. What? Каквото? Много мазно. Много много. What? Бих искал да знам какво. Нямаме нищо, освен три. А котката не е ли вичи от нинча? Кво? No! Върни ме! No! Върни ме! Кво цъкна? Тъжи на живота. Дезле да се махна там. Не. Аз помислих, че излизам от играта. Ще да е тъжно. Тъжна гледка. Е така, си пракля поизнаш. Па! Изключва. И аз да не знам. Имаме храчки. Те приличат на храчки. Ето големи. Вече има големи. Ура! Има малко голем. О, супер, всички пораснаха. Освен та мини гъбка. Ето тук. И какво ги прави сега тия? Поне продавам ли ги? Нещо? Нещо? И сега какво правя? Оставам ги тук ли? What? Иди прав сега. Явно ще трябва да гледаме клипове, за да разберем. Ама... Нощния плод. Yeah.
Така, тук. О, я. А, ето как много явно. Така, ето как се дават. Ето. О, имаме храчка. Може да дадем само две храчки. Така. Можем и още една храчка да дадем, нали? А, не. О, супер, изкарахме малко коинс. Ура! Изкарахме коинс. Ще направим две от това. По-лесно се правят. Чакай, нали? О, яко! Нигнахме малко XP. Сега чакаме тази гъка да порасне. Тя тук да порасне. Така. Става ми леко интересно. Ама, леко ми става интересно. What? Тия дървета, но аз по-добре някакси читна да си ги вкарам от магазина някакси вътре, защото от магазина струват по-евтино. Тук за то буклук, за това трябва да дам 150. Вие ненормални ли сте? Ненормални ли сте или да? По... Атака кошка. Би трябвало да снася. Що ми я има в магазина, би трябвало да снася. Така, гъба май, тук ще помръдна. Ако вие я видяхте, моля, пишете в коментарите. И сори за бъга, обаче от приложението ми бъгна. И сега цепи. Иначе си върви гладко. Ще видя, може да успея да направя нещо и да се оправя. Латко, това бе. Бокрут. Това звучи като буквук. Така. Ай, тая гъба ще стане ума на коково лето. А, ето го това, Бокрут. Аз мислех, че ми дава нещо, което нямам. Ето го, кое е това. Да, играта изглежда интересно. На мен ми харесва. Само където трябва да се чака доста време. Това е единственото, което бих искал да стане по-бързо. Не искам за 2 секунди бум. Искам поне 20. Не, тук да чакам 2 минути. И 5 за една гъба. Ама, аз сякаш цъкнах на... Та... О, ето ги по двете. По двете проникнах. Готови са. А ние нямаме ли поне жена? А поне, може ли да си видим героя? Ето би трябвало сега. Ама аз преди сякаш цъкнах на... Ето, явно като цъкна на жабата. Ето, най-после. Ето, те я станаха. О, супер. О, супер. Колко готино. Айде. У, става интересно. Скоро може да вдигнем втори левел, хора. Ще станем готини пичове. Вие как мислите? Ще станем ли готини пичове? Ще разберем веднага след рекламите. Па-па-па-па-па-па-па-па. Ратата. О, най-после стана. Аз мислях, че тук 100 години трябва да си виса. Като някакъв ненормалник.
И да казвам, ама това защо не става? Е, сега би трябвало да вдигнем втори. Но да, ето май сега ще се направи още едно. Ама стига бе, това приложение е защо толкова бъгнато? Пууу! Добре, че ми иска едно, а не сто тук. Да не знам какво да... О, да! О, да! Ето! Я сега да видим. Дългоочаквания момент. Дали ще станем нацепени батки. Или не? Отговорът е... Да, станахме нацепени батки! Е, сега, можете... Да! Левел 2. Ето хора, какво ви казвам? Ние тук сме нацепени батки. О! Само едно е 50. Като направим 3, 150. О, и отключихме нещо ново. Искам това. Ще завъдим... Мале, сега 500 години трябва да чакаме. Докато съберем 500. Е, колко странно. What? Хора, тук виждам нещо много странно. Вижте тези, а пък вижте това. Май това е мед. Не. Това... Хора, това е кошер. Май, сега ще си направят кошер. Чакай. Защо в този плод? Този плод изкарва най-много пари. Чакай. Да. А, не. Те изкарват най-много пари. What? Хора, виждате ли това, което и аз? Сигурен съм, че вие го виждате. Да. Змия, да видим какво ще стане, ако я натисна. Ето да, направиха си кошера. Много мазни същества. Айде да вземем малко плюнк. Май сега ще вземем отровата, хора, знаете ли това? О, вземаме зъб! Това ще ни послужи ли този зъб за нещо? О, да! Имаме зъб. Ще си набавим това. Това също. Обаче, е, това го нямаме. Изчакай я. Добре. Мусилко прес. Лев, нещо там. А, какво е това? А, да, какво е това, бе? Уф, може би е това дървото, което дава онова. Оу, трябва ни 500. Трябва ни още 370. Тъжно е за малкия мен. О, ето, готове. Готови са тия плодчета. И това е готово. Сега чакаме останалите. Кошара им няма ли да станем готовите? Тук колко време ще го правят, колко години? Поне да кажат нещо. А тая кокошка, що само тук си стои, много ме дразни нещо. Хора, честно ви казвам, тая кокошка тук как се опулила и така стои, много ме дразни. Уу, пари! Изкарваме пари. Чакай. Нали няма да направя още без диска? Нещо правя и не знам как да го спра. Е, хубавата новина е, че изкарахме малко XP. Май това се прави колкото тези дете растат.
А защо прилипа? Като го цъкнем, не ни дава нищо. Нека познавам. Това е отохлив, това не знам и това не знам. Това и това скоро ще ги имаме. Май тук са дървета, цветя. Листа, тук са листа. Това прилича на диамант. О, кошер е готов. Така. Не съм казвал по-стръмно изречение. Да, и от тук почват нещата от земята. И вече тук си продължават нещата от животните. Поне би трябвало да е така. Сигурно от прилепите също ще получим нещо. Ама по-нататък може би от тях ето това. Какво ти да е? Но може би на дървото вече ще си отглеждам. Няма да си отглеждам, а ще правим нещо с тях с прилепите. Ние сме скарани с тези прилепи. А пък ти ставай на нещо си там. На някакви храчки. На храчки. Защо мишката ми се излиза от нищо? Това скоро ще го набавим. Ама това никога май няма да го набавим. Ама това е също дървото ли? А не може ли да се спи, някак си да стане ден? Хора, никога няма да отидем в другата градина, май. Мисля, само тия като зреят да... Като тия озреят и ги уберам, да приключвам с клипа. Да не стане прекалено дълъг. Но още малко няма да навреди. Съвсем маличко. Така, две са готови. Така. О, вече имаме 6. Май сега ще правим още, нали? Познах ли? Ай, хора, не се притеснявайте, ако се притеснявате, не се притеснявайте да пишете в коментарите. Няма смисъл. И да, ето направихме още, нали? Разбира се. Ето и така. Сега пък ще направим това, нали? Да, и това ще го направим. Ето сега правим го. Добре, хора. Смятам това да бъде от този клип. Узмия. Не това. Узмия. Смятам това да бъде от този клип. Надявам се да ви е харесало. Вече имаме 310, както виждате. Сами. Още 200. Не, още 190. И може би в другия клип ще си купим дърво. Кой знае? Чао! Чао.